Сега снима, нали? Да. Ето. Поради спецификата на материала ще пропуснем да го разбиваме. Ще се опитаме. Шибни сега двигатела с капачката. Така се прави на партийните конгреси. Братче, гледай какво става. Това е... Айде. Айде на Карледе. То хубаво е. Аре, много риба да пащаш. Расови риби. Ама това хубаво шампанско е. Много хубаво. Пахмо мамата. Ето, белият император. Сушкара.